Свърталище. Карбондейл, Илинойс. Студентски общежитие. Харпер? Просто не мога да повярвам. Той е напълно откачен. Тя се държи така, сякаш не е проблем, че той се отнася ужасно с нея. Заслужава повече. Не ѝ е нужен такъв мъж. Да. Бейли, гаджето ти хвърли тиква по вратата. Какво? Не би го направил. Стига глупости. Бейли, ще скъсаш с него веднага. Не дей. Бейли, спри! Всичко е наред. Той е алкохолик. Всички го виждат. Алкохолик е. Снощи дойдох в стаята ти да взема някои бижута, а ти беше на пода в безсъзнание. Внимателно. Това е на мама. Посинило е лицето ти. Значи се вижда. Подотината под окото говори за контузия. Излез нас и се разсей. Ще изглеждам странно без костюм. Хелоин е нормално, е. Той ме сгръбчи. Сграбчи ме и ме изнасили, както бях облечена. Аз виках: Джони, помогни ми! Яко е. Какъв алкохол е това? Водка паяк. Стига бе. Не, от Тайланд е. Водка с паяк. Не мога да пия това, не мога. Още ли се боиш от паяци? Да, да. Дами, честит Хелоуин! Честит Хелоуин! Това е Нейтън. Нейтън? Бейли, как си? Добре. Изненадана ли си? Боже, Тай Хофман! Ей! Красавице! Как си? Здравей! Здрасти! Искаш ли нещо? Моля? Ти говориш с Бейли и ме повика. О, не. Поръчвах си ново питие. Заповядай. Благодаря. Съжалявам. Няма проблем. Познаваш ли Бейли? Да, от първи курс. Ходиш на йога при нея ли? Не. Не. Живеем заедно, аз съм Харпер. О, да, да, чувал съм за теб. Нима, и какво? Честит Хелоуин!
Тресна ли се? Да. Странно, че не сме се срещали досега. Аз не излизам често. Аз също не излизам. Трябваше да ми напомня, че е Хелоуин, за да се размърдам и да взема щастливата си бухалка. Ами, не че играя, но... Е, поне имаш костюм? Я стига. И ти имаш. Ако може, правиш така и бум! Червената шапчица. Глупости! Еван! Пълни глупости! Какво правиш? Много съжалявам. Само глупости. На какво си се маскирал? И още питаш? Да. На човешка стоножка. Тялото избяга и сега сам търся задници. О, вече търсиш задници? Не е харесал твоя задник. Не, просто барът не струва. Мисля, че са те излагали. Оберхаус и KFC са ето там. Познай на какво съм се маскирал. Дума на мама. Вашият превоз е на 5 минути път. Сам. Ей! Видях, че излизаш. Тръгваш ли си? Отборът ми връчи приз за най-лош костюм. Искаш ли го? Значи още си в отбора. Контузиха ме преди година. Имах чупване и сега пазя пейката. Това е. По нищо не личи. Ами ти? Какво? Нямаш ли страшна история? Все пак е Хелоуин. Хората си разказват такива неща. Като историята на живота ми? Ако е страшна. Не знам. Аз имах прекрасно детство. В чудесни отношения съм с родителите си. Всъщност, бяхме в чудесни отношения. И аз не говоря с моите. Трябва да тръгвам. Трябва да останеш. Е, къде отиваме? В царевичния лабиринт. Не, защо не? Братовчетка ми Ким е здравен инспектор и каза, че там има паразити. Да си вземем храна и да гледаме филм. Става. Гладна съм. Е, приятели, да идем в къщата на ужаси. Не. Само това не. Има 5 района, просто изберете една. Броячът. Какво правиш? Изплащам студентски заем. Искате ли вода, момчета? Да, да. Ето. Да. Какво е това? Сода и дръжете с канела. Очакваш да ти платим, за да ни закараш до къщата? Ами не мога да ви возя безплатно, само защото сте ми приятели. Нали? Да, бе. Ами не би било честно към останалите клиенти. Да, да. Затова всички ме уважават. Остави табелата. Какво правиш? Не! Добре. Има младежки център до мелницата. Няма да идем там, не. Много го мислим. Мразно е. Избери ти. Еван, може ли да завиеш? Какво? Да завиеш. Да. Къде отиваме? Да, къде? Следи ли ни някой?
Какво става сега? Може би ни следят. Да, защото една кола кара след нас от бара. Къща на ужасите. Това не може да се пренебрегне. Изглежда като от реклама. Дано си струва. Дано. Обичам ви, но се уморих. Утре трябва да оправя колата. За режия. Това място е супер. Има само един коментар. Постъпленията отиват в Червения кръст. Знаете ли, подкрепям Бейли. Стана доста късно и трябва да... Харпер, обеща да се забавляваш. За това не обещавам. Боже! Какво? Чакай. Благодаря. Еван! О, Боже! Какво е това? Вижте, вижте! Еван се бои от клоуни. Напротив! Харесвам ги. Здравейте, господин клоун! Това е клоун. Клоун? Може ли 6 билета? Не, добре. Добър опит. Да. Извинете, искаме да посетим къщата, моля. Виж го. Ужасяваще. Бейли успя. Бейли, след теб довърши работата. Значи и не. Избери другата. Ключ. Това е ключ. 5 звезди за мястото и клоуна, който прави магии. Ходиш ли на рождени дни? Това е сезонна работа. Имам племеница, която обича страшни клоуни. Трябва да ми дадеш визитка. Може да я извадиш откъдето поискаш. Какво е? Информирано съгласие. Описани са правилата. Първо, стой на пътеката. Второ, не докосвай актьорите. Не обещавам. Трето, ще бъдете потиквани към разни действия. Спазвайте изискванията и ще бъдете в безопасност. Нима. Четвърто, всички телефони трябва да бъдат оставени в кутията. Може да задържите ключа, докато излезете. Шегуват ли се? Какво? За вас това е най-странното. Да останете без телефони. Всъщност, залагаме живота си, това е. Да! Да, определено, да. Добре. Добре. Да влизаме ли? Хайде. Ами това е малко откачено. Да.
Леле, трябваше да се оплаши ли? Ще се оплашиш само ако спрат планираното майчинство. Така ти се пада. Боже! Топчетата са лоша идея. Опа, продължавай. Тук е страхотно. Така е. Мамка му. Стена. Да, това е стена. Да. Хора. Това е човек. Да. Проклятие. Какво става? Помощ! Помощ! Помогнете ми! Моля ви! Помогнете ми! Моля ви! Познете ме! Обещавам, че няма да кажа на никого какво правите! Моля ви, помогнете ми! Помогнете ми да се махна! Боже мой! Това си го биваше. Вие минете първи, хайде, давайте. Човече, това беше просто откачено. Така е, да. Лабиринт. О, опасно и безопасно. Избирам опасно. И аз. Разбира се. Добре, тогава ние тръгваме насам, а вие натам. Не! Мразя паяци! Не! Пази си главата. Какво? За Бога, не. Паякът беше истински. Боже мой. Хора. Вижте. Яко. Стой, Нейтан. Какво е това? Не знам, за Бога. А, ясно. Боята още не е изсъхнала. Това не е боя. Масло е. Да, много странно. Защо им е масло? Може би е по-евтино. Не е по-евтино. Братовчет ми е машинен инженер. На къде трябва да поемем? Може би това е пъзел. Странно. Не знам. Чухте ли? Звучеше като врата. Как се отваря? Като затворим вратата на ковчега. Е, знам как ще разберем. Ако умра, не споменавайте с добро.
Приятели! Стана! Мразя тесни пространства. Тогава минавай бързо. Малъри, готово. Добре. Идвам. Хора. Хора, не е... Мари, погледни ме, погледни ме, ей, ей, погледни ме! Виж, виж, скелети, маски, паяци. Купили са ги от града преди 2 дни, виж. Не са живи. Мразя паяци. Не. Там не влизам. Кой е пръв? Виж лицето ми. Това е илюзия. Анджи, виж това. Невероятно е. Леле. О, много странно. Няма разстояние между отраженията. Да. Двупосочно огледало. Братовчетка ми сама е криминален психиатър. Яко? Мразя тесни пространства. Трябваше да помислиш за това преди да влезеш. О, дяволите, тук няма изход и трябва да се върнем. Прекалено тясно е, за да се обърнем. Просто се измъкни назад. Ще намерим друг път. Пълна съм с трещици. Момичета, намерих изход. Не изоставайте. Какво имаш предвид? Да не изоставаш. Добре, следвам те. Елате. Ей, елате насам. Какво е това? Къде е Малъри? Хайде! Опитайте! Страхливци! Познайте частите на тялото. Боже мой! Какво има? Мозък? Ти сериозно ли? Знаех си. Знаех си. Добре. Топли са? Добре, добре, добре. Това ме стресира. Напипвам нещо... дребно. Кръгло. Гладко. Сякаш опипваш скротума на Еван. Логиката сочи, че това е грозда. Не, гадост. Ти си. Да, добре. Добре.
Не напипвам нищо. Бръкни по-навътре. Не, няма нищо. Да видим. Така. Ами, не става. Предавам се. Нищо. Пръстенът. Какъв пръстен? Беше ли го сложила? Да, той е на майката на Харпер. Тя ще ме убие. Боже. Май го напипах. Супер. Не, под дяволите. Мамка му, проклятие. Стига, де. Трябва да го вземем. Добре, чакай. Аз ще ти помогна. Напипваш ли го? Да видим дали ще успеем. Какво? Има нещо. Почувства ли го? Не. Нещо ме докосна. Мен не. Там има някой. Чу ли го? Там има нещо. Слушай. Не! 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 Спри! Спри! Шигувам се! Издърпе ме от тук! Нещо реже ръката ми! Боли ме! Боли ме! Бели? Боже мой! Малори! Чуваш ли ни? Мал, следвай гласа ми. Чувам нещо. Мал! Ей, приятелката ни е още там. Май иска да продължим. Добре. Аварийен изход. Чудесно. Ще мина първа. Добре. Извинете, да сте виждали едно момиче с жълта рокля? Добре, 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 добре! Чакай, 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 ей, ей, ей! Ей, разбрах, разбрах! Ей, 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 ей! Отдръпти се, приятел! Какво ти става? Май прекалих. Да. Чакай,
чакай, чакай, не затваряй! Проклятие! Бели, какво е на ръката? Вече поне не ме боли. Какво стана? Къде е? Къде е, Малари? В капана сме. Его, извинете, приятелката ни пострада и ни трябва помощ. Извинете, имаме ранен тук. Госпожо! Ей! Госпожо! Моля ви, имаме нужда от помощ. Нещо се обърка. Малари! Какво става? Малари, какво става? Малари! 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 Тя умря ли? Боже мой! Какво става? Какво става? Ченгетата! Да. Трябва ни... телефон? Не, те са в кутията. А къде е ключът? Къде е ключът? Кажете, че не е бил в Малари. Нейтън. Благодаря, Бейли. Какво ще правим? Ще си вземем телефоните. Не може да се върнем. Видях изход. Къде? По пътя насам. Какъв изход? Авариен изход. Ела. Можеш ли да отключиш с това? Можеш ли? Дайте Фиба. Фиби. Ето ти три. Три. Твърде сложно е. Каза, че си специалист. Имах предвид шкафчета. Не съм Робърт Де Ниро от Джега. Може ли да отворим някак? Не знам. Ако продължим напред? Не, не, виж... Нямам предвид всички. Аз или ти. Ще вървим натам, докато намерим нещо като лост, с който да откачим пантите. Съгласен съм. Добре, добре, добре. Просто... просто... така. Те имат всичко. Адресите, имената на родителите ни. Еван. Еван, какво правиш? Няма я. Там вероятно има изход. Не искаме да ги ядосаме. Секунда. Не дей! Ей! Ела тук! Бръкни под оградата. Какво? На земята има ражен.
Ръката ми е дебела. Защо ни е? С него може да откачим пантите. Ела. Добре. Така. Давай. Ей! Ей! Имаме пострадал! Ей! Ей! Помощ ли ви трябва? Да. Почакай. Ще кажа на приятелите си. Те са в помещението отзад. Ще дойдеш ли с мен? Само да взема нещо. Съжалявам, Харпър. За какво? Изгубих пръстена ти. По-точно, къщата на ужасите го прибра. Няма проблем. Аз израснах в къща на ужасите. Обичах тази къща. И я мразех едновременно. Там баща ми четеше, учеше ме да карам колело. Там биеше мама. Аз се качвах в стаята си и изпълзявах под леглото. Един ден, докато се криех, той хвърли мама на пода като кукла. Сякаш си го е заслужила. Не ходя там от години, но сънувам един и същи сън. Как се прибирам? Звъня на вратата, ужасена, че баща ми ще ми отвори. Но излиза мама. И ми казва, че той си е отишъл. И че това вече не е къща на ужасите. Хайде, почти успя. Не го виждам. Там е. Питай пак. Добре. Става ли? Да. Да. Добре.
Добре, хайде, давай вляво, вляво. Малко вляво. Аз съм като братовчетка ми, Елина. Тя е проктолог. Колко братовчеди имаш? 46. Добре. Напипвам го. Напипвам го. Готово. Ето. Да, давай. Какво става тук? По дяволите, тя кърви ли? Анджела, какво е станало? Трябва да излезем. Какво мисли, че правя? Имам ключ. Къде? Това не трябваше да се случва. Сега просто ще си тръгнем. Няма да говорим с управителя. Няма проблем. Не сме видели и чули нищо. Искаме да си отидем. Ще излезем. Внимавай. Изходът е натам. Елате. Не се отваря. Дръпни, идиот. Има логика. Не си спомнях изход тук. А защо не ни каза? А ако се върнем през тунела? Трябва да минавате един по един. Вратата капан се отваря, ако има повече хора. Защо има врата капан в тунела? Хващаме хора и правим шоу. Има и номер с вещица. Да, видяхме шоуто. Приятелката ни умря в него. Не е умряла. Вероятно ви чака и се чуди какво става. Моля? Вижте, изглежда малко крайно. Но безопасността е важна за нас. Не ми говори за безопасност. Само не за това. Как се казваш, а? Как се казваш? Сър, аз съм Харпър. Благодаря за помощта. Но бихте ли ни казали кой сте? Викайте ми Мич. Благодаря, Мич. Как е фамилията ти? Виж, Мич. Всички ние ще се почувстваме по-добре, ако свалиш тази маска. Разкарай я. И ако не кажеш името си. Не ми пука на къде ще тръгнете, но сте почти накрая. По-сложно е да се върнете. Казахме ти, че няма да тръгнем натам. Чакай, чакай, защо не минем през тунела един по един? Това ли искаш, а? Искам да се махна. Добре, имам план. Аз помня пътя през лабиринта. Ще се върна, ще взема телефоните от кутията и ще повикам помощ. Нейт, дай ми ключ. Изпуснах го. Чудесно! Майната му. Ще отворя кутията. Ще тръгна пръв. После може да мине той и да ни чака от другата страна. След него Нейт, сражена, за да не забрави за кой отбор играе. После Бейли и Анджела. И накрая Харпър. Преди това искам ключовете.
кой ключ? Жълтият, очевидно. Хайде! Добре, твой ред е. Тръгвай. Хайде. Мисли. Опасно, безопасно. Насам, натам. Мамка му! Проклятие! Бави толкова. Готово! Най-сетне. Браво. Мамка му! Мамка му! Бягайте! Нейт не е дал сигнал! Нейт, побързай! Бягайте! Тогава ще попаднем в капана! Бягайте! Бягайте! Хайде! Хайде, влизи! Бързо! О, Боже! Не! Кой е там? Нейтън! Не мога да вляза! Кой път? Не! Нейтън! Нейтън, там ли си? Къде е кутията?
Къде са другите? Идват след мен. А телефоните? Някой ще ги донесе. Сам. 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 Ало. Кой си пък ти? Кого търсите? Търся Харпър. Аз съм приятелят ти. Ало. Закъсня сам. Слушай, скъпан. Вратата на червената стая. Вещица и котел. Такава красива маска. Защо не я свалим? Да видим коя си наистина. Бягай, Харп! Къде са другите? Трябваше вече да са тук. Искаш ли да видиш лицето ми? Какво? Все още ли искаш да видиш лицето ми? Не е задължително. И защо не? Искам да се прибера. На Линкълн Роуд 24-25. Какво? Каза, че искаш да видиш лицето ми. И се чудех дали продължаваш да го искаш. Все още работя по него, но мисля, че ще ти хареса.
Бръкни вътре. Мамка му. Не. Ехо. Кой е там? Къде са другите? Ще ми кажеш ли? Искам да знам как са. Живи ли са?
Просто ми кажи, добре ли са? И дали... Стая за бягство. Намери ключа и избягай от къщата. Край. Мамка му. Куклите виждат всичко. Куклите? Нещо се крие под леглото.
Харпър, защо се криеш? Скъпа. Скъпа, виж. Мама е добре. Възрастните правят глупости понякога. Да. Няма нужда да се криеш, нали? Съжалявам. Не се бой от мен. Разкажи ми, защо си тъжна? Тъжна ли изглеждам? Израснах в къща на ужасите. Излез оттам. Да свалим маската. Не. Хайде. Окото ми! Шибаното ми око! Окото ми! Шибаното ми око! Готов ли си?
О, не. Не. Съжалявам. Арпър. Те идват за теб. Идват, Бейли. Не. Не. Бейли? Ехо? Извинете, търся едно момиче. Човече, казах, че... Нейтън! Отдръпни се! Някой идва! Нейтън!
Вижте, аз не съм убил никого. Просто работя тук. Съжалявам. Това е откачено. Те не ми казаха, че ще бъде истинско. Мислих, че всичко е игра, но те започнаха да убиват. Казаха, че ако убия някого, ще заслужа лице. Аз съм момче за поръчки. Пазарувам им. Може да викнем ченгетата. Не знам имената им, но единият от тях е татуист, а другият е... Какво правиш? Няма проблем. Вдигаш много шум. Знам къде има оръжие. Забрави, да вървим. Странно. Беше тук. Не си единствената стигнала до тук. Харпер! Ключовете. Нейтан, да бягаме. Хайде. Ела.
Здравей, как си? Приятелят ти е добре. В съседната стая. Нося ти формуляра за изписване. Формуляр за изписване. Мамка му! Да свалим маската ти! Сценарист и режисьор Скот Бек и Брайан Уудс. Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Яница Митева, Йорданка Илова, Стефан Сърчаджиев Съра, Ивайло Велчев, Димитър Иванчев, преводач Ирина Ценкова, тон режисьор Стефан Дучев, режисьор на дублажа Димитър Кръстев.